В тази част на Healthy Morning ще говорим за това, умее ли българинът да се грижи за сърцето си и от какво най-често боледува то, особено в период на пандемия. Вече съм в кабинета на доктор Светозар Сърдовски, който е до мен. Той е кардиолог със специалност и вътрешни болести. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че ни приехте при вас с над 25 години опит. Ще говорим за това. Разбрахте ли от какво най-често боледува сърцето на българи? Ами, най-често боледуват заболявания на самото сърце и от сърдечни заболявания, които не са от сърдечен происход. Той е психогенни причини, които се отразяват на сърцето. Какво искате да кажете, че всичко все пак е на психична основа? Не всичко, но голяма част. Много от хората, когато са тревожни, имат симптоми, които имитират сърдечно заболяване. И затова най-често ходят при кардиолози. Хората с тревожни състояния, панически атаки и така нататък. Как да различат хората? Въобще могат ли да го направят сами? Ако имат сърцебиене, например, или някакъв проблем, или по-високо кръвно налягане, трябва ли да отидат на лекар? Или могат да се успокоят? Ако имат високо кръвно налягане, трябва да посетят, разбира се, лекар. Ами, повечето случаите няма как да разберат дали е от сърдечен происход или от несърдечен происход сърдечните му оплаквания, но защото не са научени така. Тук нямаме промоция, превенция, хората да са ориентирани, да разпознават елементарните сериозни заболявания, разчитат повечето, когато се случи някакво нежелано здравно събитие, отиват на лекар, но те вече са го реализирали. Една много малка част ходят на профилактични прегледи, защото профилактиката в България е на много ниско ниво за превенция на заболяванията. Изобщо пълен хаос е здравеопазването при нас. Кои са? Много често чувам, че хората малко ходят на профилактични прегледи, но все пак, например, с напредването на възрастта, по-възрастните хора ходят ли повече на профилактични прегледи? Преглеждат ли се? Ами или те, по-младите вече имат такава култура? Те има такива статистики, например, че над 65 години близо 30-40% от хората вече имат някакво хронично заболяване, а над 75 вече имат две и повече заболявания. Така че те ходят заради това, че имат вече заболяване. Тоест вече имат оплаквания. Точно така. Тогава вече е късно. Когато се случи някакво нежелано събитие, инфаркт, например, или инсулт, той се случва в момента, но той е започнал да се реализира, нали, да се спомага за неговото случване поне 10 години преди изявата му. Има рисков профил пациента, според който може да се определи дали ще има заболяване или не. И с намаляването на тези рискови фактори може да се предотврати заболяването. Какво означава рисков фактор? Ако човек няма никакви симптоми през тези 10 години, което звучи като плашещо голям период, може ли все пак да получи инфаркт? Точно така. Може да няма, например, един, ако има захарен диабет, голяма процент от случаите почти няма никакви оплаквания, но той е така наречения тихия убиец. Води до общо взето стесняване на съдовете навсякъде и в зависимост от момента, в който се запуши целия съд, дали ще е в мозък, прави инсулт човек. Ако е в сърцето, инфаркт. Ако е в крайник, артериален съд на крайник, прави тромбоза на крайника. А ако няма такива оплаквания, ако няма диабет, ако смята, че е напълно здрав човек, питам ви не за друго, защото статистиките сочат, че като че ли много пада възрастта на инфаркти и на инсулти. Все по-млади хора. Да, пада, защото се увеличават рисковите фактори. В това технологично високите технологии всъщност трябва да ни помагат, за да живеем по-добре, но всъщност ние вече сме в фазата, в която от те да са наш помощник, да са наш слуга, ние сме се превърнали в слуга на високите технологии. Всъщност те са една от водещата причина за тези заболявания. Заседнал начин на живот, лошо хранене, това са пушене и така нататък. Това са рисковите фактори. Много интересно е това, например, ето са основната причина за смърт в световен мащаб са сърдечно-съдовите заболявания, раковите и белодробните. Над 80% от хората умрели, например 80/100, са от някое от това заболяване. И всъщност тези заболявания са основният рисков фактор за осложнение и смърт от COVID. Тоест, тези, които са болни, имат тези заболявания, са предразположени към осложнение от COVID. COVID-а само
ускорява този процес. Ако са повечето здрави, няма да е такава смъртността. Това, което много пъти се казва, че всъщност, за съжаление, хората не умират от COVID, а заради COVID, понеже се осложнява състоянието им. И двете ги има, нали? Много рядко има хора без, нали, такива заболявания. Те имат други неща, които всъщност умират от дихателната недостатъчност, причина от възпалението от COVID, но това са изключения и те само потвърждават правилото. Ние затова сме на първо място по смърт от COVID, защото сме на първо място по смърт без да има COVID. На първо място по смърт от COVID ли сме? Абсолютно, да. Защото знам, че сме начални места по сърдечно-съдови заболявания. Не начални, ние сме на първо място в Европейския съюз по смърт, даже в света, от обща смъртност. В смисъл, при нас, например, средноевропейската смъртност е около 9-10 на 1000 души умират. А при нас това процент е 16 на 1000. Много почти се... два пъти. Имаме два пъти по-висока детска смъртност. Имаме два пъти по-висока преждевременна смъртност. Имаме два пъти по-висока смъртност от предотвратими заболявания чрез профилактика. Имаме два пъти по-голяма смъртност от предотвратими заболявания чрез лечение. Какво означава предотвратими заболявания? Обяснете. Значи означава ето това, ако рисковите фактори за лоши здравни събития са пушене, затлъстяване, неправилно хранене, липса на движение, лоша околна среда, мръсен въздух, стрес. Тези неща ускоряват времето до достигане на някакво нежелано здравно събитие. Колкото са повече, толкова по-рано става това. Това не е ли много голяма отговорност, която носите лекарите в днешно време? Понякога съжалявате ли за нещо, което не сте успели да направите, или за това, че не сте го направили по най-правилния начин, според вас? Това си мисля аз. Значи не мога да се абсолютизират лекарите като лекари. И за вас ви питам. Да, защото всички са доктори по медицина, но лекарите са малко, за съжаление. Има разлика между доктор и лекар. Първо, значи често си мислил, че съжалявам, че усилията, които съм положил тук, за да клувам хората в медицината, с 10% от тези усилия можех да съм по-спокоен, ако искате материално по-богат, нали, това духовността е друго нещо, просто не си заслужава усилията. Има в световен мащаб отлив, по принцип, отлив от медицинската професия. Световен мащаб, въпреки дори в щатите, защото не си заслужават усилията, отговорностите, отплатата. Не говоря само за материална, говоря за бърнаут, душевност и така нататък. Защото вие си носите проблемите на хората и вкъщи, предполагам. Ами да, аз вече съм така, от няколко години съм преодолял този момент. Както казвам, плувам в друг коридор, не се надбягам с ветровете или са да се конкурирам с колеги и така нататък. Направил съм баланс между правилен труд, почивка и съм добре. И мисля, че да, аз работих в болница до преди 3-4 години, съм работил цял живот в болница, но видях, че болничното лечение е много малко ефективно. За съжаление, и тук помагам повече на хората. Със здравни съвети най-малко предотвратявам нежелани събития. Съжалявате, че сте се насочили към лекарската професия или че оставате в България с тази лекарска професия? Ами вижте сега, в България, нали, разликата е, че там се взимат повече пари, общо взето, но другите неща, като пренатоварване, са същите. Е, стандартът е винаги по-висок. Тук изобщо не мога да говорим, тук медицинската професия е на най-ниското социално ниво и то... Затова основно вина имат самите медици, че търпят просто това. Да поговорим за COVID и за пандемията. Вие имате пациенти, споделихте ми преди да започнем разговора, доста, които са, предполагам, и ваши предишни пациенти, които минават през пандемията. Доста. Как ги лекувате? Ами, зависи от тези, които... Те 30 начините. Едни са онлайн консултации, които осъществяваме. Едните са, които идват на място, други идват след като по време на инфекция или след като са преодоляли. Общо взето лечение за
не общо взето, лечение на този момент на самия вирус етиологично няма. Това е номер едно. Второ, има няколко медикамента, не няколко, един медикамент, ремдесивир се казва, който може да се прави в болнична установка обаче, защото е венозно, а който ако се приложи в радните няколко 3-4 дни, може да има ефект за намаляване на вирусния товар. И наскоро излезе тук едно голямо проучване върху 5000 души близо канадско за едно хапче Колхицин се казва, което е известно хапче за лечение на подагра, на перикардити, на възпаление на сърцето, което ние сме го използвали. Чухме го. Да, средизонноморска фамилна треска, на бехчет, дори се дава при запек, off label, както се казва, което е за сега единственото през устата хапче, ефтино, което може да се използва за домашно лечение още от самото начало на COVID-а при високо рисковите хора. Е, добре, обаче аз слушах едно интервю на директора на Александровска болница, той каза, професор Богов, той каза, че само там все още, всъщност там са започнали да го прилагат в Александровска и само там се използва. Само там се препоръчва на пациентите и дори аз внимателно слушах интервюто, беше обяснено, че другите му колеги и другите болници, въпреки препоръките, не използват такъв начин на лечение. Значи, само там той е в грешка, защото живота не започва и не свършва с Александровска болница и той не е информиран. Аз лекувам с Колхицин още от една година, от самото начало. Непрекъснато пускам постове във Фейсбука, в групи, на колеги, че това предполагам, че ще има влияние върху COVID-а и то не защото е така ми е дошло, заради профила на лекарство, което е широко възпалително. Всъщност то намалява усложненията, като потиска възпалителните фактори, които водят до възпалението от COVID-а и на съдовете, и на белия дроб. И понеже тук преди около началото на годината излезе това проучване, за което ви казах, канадската, Колкорона се казва, с добри резултати, аз изпратих на всички, на Мезе, на Штава, на Кунчев, на доктор Киров, председател на асоциацията на GP-тата, проучването, като, нали, дадох така, нали, съвет, ако могат бързо да го разпространят, защото за сега това е единственото нещо, което може да започне от къщи и да намали осложненията. Това е, друго няма. Значи вие сте иноватора в случая? Ами, или по-скоро да съм се, аз не искам да се състезавам, но така не мога да се абсолютизира. Плюс това, според мен ефектът от ранното започване ще е по-добър, отколкото започването в болница късно. Там в болница отиват късно хората, обикновено отиват след първата седмица, но може и там да има ефект, аз не мога да твърда, че няма, защото не съм в болница. Вашата препоръка е това да е хапче, което да пием вкъщи при леки симптоми на COVID-19, ако сме положителни, взели сме си тест, направили сме го и знаем, че е точно. Ами да, но то по-скоро е за високорисковите хора, които предлагат тия заболявания. Сега, ако е един млад човек на 20 години, те го изкарват на 30-40, много леко. И няма заболяване, просто няма смисъл. Те така иначе го изкарат за 2-3 дена и нищо. Но ако искат, могат да го пият, нали, има някой ги и страх. Аз даже съм написал... Да не бъде поредното лекарство, което ще свърши в аптечната мрежа, защото знаете какво става до момента. Цитира се някакво име и след това всички аптеки започват да го продават, има опашки отпред, ами, свършва... Ами ако ще помага, няма лошо в тази работа. Да свършва, въпросът е да свършва и да помага, не като някои други, които свършват и не помагат. Нали, скоро имаше за ивермектина и излезе, че просто това е като хлороквина, същата работа. Даже аз си позволих, един колега, доктор Митев, известен кардиохирург детски, ме помоли да систематизирам тези неща, които ги пиша и написах даже препоръки за предпазване и домашно лечение в COVID, които много хора спазват и ми се обаждат, пишат ми във фейса, че са много доволни, като са спазвали тези препоръки, и имало ефект, за което се радвам. Какви са тези препоръки? Когато започнем с някакви леки симптоми, сега вие казвате, че много рядко, много-много рядко трябва да се пият антибиотици. Не, не казвам. Аз казвам, че по принцип не трябва да се пият антибиотици. Ако има нужда от антибиотици, тя изключително се случва само в болнично заведение, там са осложненията в бактериалните и то само в интензивните отделения. Изключително
рядко ще се налага. Това за разлика, например, от грипния вирус, който при около 30% води до вторични бактериални инфекции, тук този процент е много нисък, около 6-7%, и то не е доказан. Тоест антибиотиците не само, че не помагат, но често водят до странично действие, най-честото е диария, дисбактериоза. А червата са най-големия имунен отговор, най-важният имунен отговор, който се бори с всички заболявания. Има много тежко осложнение, може да се получат антибиотиците, една спора, която се развива, Clostridium се казва, от която се умира също. И никой не знае колко са умрели от тази спора. Аз имам няколко случаи хванати такива с тежки диарични синдроми дълго време след лекуването с антибиотици, които се оказват, че имат Clostridium. И като давате такива съвети, слушат ли ви вашите пациенти? Ами аз, както казвам, който има къл, слуша, който няма, не слуша. Интересно ми е дали се научиха малко повече да слушат лекарите, има ли вече изградено? Пак не може да се каже. Едни слушат едни лекари, не слушат други, доктори по-скоро. Значи, ако слушат по новините, те стават, не знаят на какво точно да слушат, защото оттам са много разнопосочни. Информацията е от Осанна до Разпнеко, т.е. от днеска е така, утре иначе ръководят кризата доктори, които нямат квалификацията за това, а така наречената научна общност, които са епидемиолози, вирусолози, мълчат. Е, защо да мълчат? Те голяма мълчат, част от тях се появяват в медиите. Не, голяма част. Единици говорят така завуалирано, угодно на линията на поведение. Няма научната общност, която да каже са, например, носене на маски на открито в Кюстендил. Това е пълна глупост от медицинска епидемиологична гледна точка. Защо? Нали носенето на маски всъщност е основната мярка, която препоръчват и която би трябвало? Тя е основна мярка, но тя е много малко ефективна. Общо взето маските имат някакъв ефект, ако се слагат на заболелия. То сега това е много актуална тема, да. Виждате. Едните маски трябва маски... да се забрани, да, вече трябва само определени маски. Това не може, просто не може. Носиш една маска цял ден или 10 дни, месец, пипаш, напротив, тя става по-заразяема. Тъй като, например, пипаш някъде нещо, често се пипат по маската и като си пипна някакво замърсен с вирус или каквото иде, и даже други бактерии, мога хванеш и други. Пипаш маската, те минават през устата. Това е... Не се спира този вирус така. Не може да се спира. А как се спира? В такъв случай тези мерки, които налагат частично затваряне в определени месеци, след това, това отваряне не, или виждате пълен локдаун? Ами виждате сега, че това не повлия. Виждате в Германия, Франция, какво се случва в Англия, локдаун, и ним дават да излизат Гърция, SMS-и, маски на открито, на закрито. Инфекцията си продължава. Това е истината. Тя... Вие сте привърженик на това, че трябва да имаме колективен имунитет. Тоест, не, да го аз прекараме... не съм привърженик. Това е науката. Да го прекараме, значи... повечето хора и тогава вече може не, да не, аз бих предпочел повечето хора да се лекуват, да не го прекарат, но няма лекарство. Бих предпочел ваксините да по-бързо да се вакцинират хората, за да не го преболедуват. Но ваксини няма, както виждате. Значи лечение няма, ваксини няма, то и акъл няма. Защото акъл няма, това е причината. А ваксини нали има вече? Ви казват, ами, че има. Казват, че има, събира списъци, но те се вакцинирали 50-60 хиляди души. Това е смешно. Нали, от Брюксел бяха изчислили, че ако така продължават темповете, ние 2040 година ще завършим вакцинацията. До вас стигна ли ваксината? Вие не, ще се вакцинирате? Аз няма да се вакцинирам, защото го преболедувах. Ако не се бях преболедувал, можех да се вакцинирам. Значи, вижте какво. А то нали минават някакви месеци, 3 месеца и можете отново да се вакцинирате? Не бе, то може, ако искате всеки месец да се вакцинирате. Но това е първо безполезно, първо, защото няма смисъл от медицинска и педагогична гледна точка. А защо, нали имунитета има определен срок? Значи имунитета който... още не се знае колко определен. Първите разболяли се в началото на миналата година, все още имат имунитет, това е абсолютно сигурно. И не само, че е безполезно да се вакцинираш като си преболедува, поне на сегашния етап, т.е. рамките на една година, но и ти взимаш ваксината на този, който наистина има. Да не говоря тук, че вакцинационната програма е пълен хаос. Трябва да се започне вакцинацията от рисковите групи. Това са 85 плюс години и надолу да се слезне до 65 плюс. От 65 плюс години нагоре
е 99% смъртността от COVID. Тоест, ако се вакцинираха тези хора, заедно с преболедувалите, които според мен са повече над 30%, като стигне този процент общо 70%, тогава може да се контролира инфекция. Можеше ли да бъде възможно да започнем с възрастните хора? Абсолютно. При условие, че има толкова ниски нива... Да, знам, но при условие, че има толкова ниски нива на доверие, не трябваше ли точно с лекарите да се започне, за да дадат пример? Аз доколкото разбрах, това беше целта на програмата, изградена по този начин. Ама не, какво значи пример да дадат? Значи, ако имаше правилни послания, каквито няма, ако имаше правилна информационна кампания, то не само, че няма правилна, няма никаква информационна кампания. Ако излезат наистина експерти и кажат на хората, вижте какво, така и така, на ваксина. Между другото, на вакцинацията се дължи премахването на много тежки заболявания и увеличаване продължителността на живота по принцип. До средата на 19 век, знаете ли колко е средната продължителност на живота? Сигурно около 30-40. Точно така. 30-35 години. Да. От средата на 19 и началото на 20 век се дига рязко, двойно почти, продължителността на живота заради ваксините. Ваксините са изкоренили чумата, едрата шарка, вариолата. Вакцинират се деца за морбили, за тия дребните шарки. Това е причината да живеем по-дълго и по-добре. Както и по-добрата храна, подобряване на социалните битовите условия, водата, хлорирането на водата. Това е, а не високите технологии на лечение. Значи всичко е объркано. Например, това, което зависи, отколкото ами ето са, ние си го правим. 90% от живота на хората, от качеството и продължителността на живота, зависи от елементарни неща. Да си с нормално тегло, поддържано чрез правилно хранене и чрез правилна физическа дейност, да не пушиш, да дишаш чист въздух и да имаш домашен уют общо взето. Това има значение. Но за това се отделят под 10% световен мащаб. А от това, което има най-малко значение, болничното лечение, се отделят над 90% от средствата. И то е неефективно. Ето аз ви казвам, 2000-та година при стартиране на здравната каса има 1 милиард средства за здравеопазване. Сега са 5 милиарда. 5 пъти са увеличени. Тогава смъртността, знаете ли колко е? 10 на 1000. А сега с 5 пъти повече средства за здравеопазване, смъртността не само, че не пада, а се е качила с 60%. Това означава неефективност. Това е тема на един много дълъг разговор. Може да си говорим много. Така или иначе, но това са важните неща. Всичко, което казвате, доколкото разбираме, е формулата за здраво сърце. Абсолютно. Да завършим така. Точно това, което казах. Да. Много ви благодаря за това. И аз благодаря. Дано помагаме на хората да разберат. Разбира се. Благодаря ви. Останете с нас. Продължаваме след малко. Това беше всичко от Healthy Morning днес. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане!